Аз съм Александър Цолов. На 29 години съм и от 5 години съм на диализа. От една година съм в Испания и съм здравен емигрант. Andalucía mi tierra, yo soy del sur. Yo soy del sur. Andalucía mi tierra, soy del sur, soy andaluz. Me gusta el moto en noviembre y mirar al cielo azul. Иска ми се да живея в България. Липсва ми много, обаче просто не ми го позволява. Нищо още няма. Нищо още. Аз не можех да повярвам тук какво е отношението и къде съм попаднал. Нажал. Значи аз съм правил диализа в няколко града в България. Правил съм диализи в няколко града тук и в Испания. Разликата е огромна. Като база, като качество на диализа, като отношение на доктори, на сестри. Тук почти за всеки пациент има сестра. Най-малкото нещо, на всеки половин час се мери кръвното. Задължително. В България има случаи изобщо да не се мери кръвното. Имам няколко приятели българи, където за в рамките на 3 месеца от пристигането им в страната са трансплантирани и вече живеят съвсем нормално. Гледах по испанските новини, Испания за един ден са направили 36 трансплантации. В България, доколкото знам, за последната една година е направена една или две трансплантации. Чакащите, доколкото знам, там са 900 човека, за бъбреци само. Това значи, че може би след около 1500 години мога да ме трансплантира в България. Много е важно човек да вярва, че се оправи, каквото и да му се случи. И да се бори с каквото и да се зави с ногти за това нещо. Не трябва да се предава човек никога. Видяхте историята на един здрав емигрант в Испания. Чао! Me gusta la romería, las ermitas de mi pueblo, las vírgenes bajo palio y los cristos nazarenos. Y los cristos nazarenos, los jardines con geranio, la casa blanca con tea, los miradores con arco y las ventanas con rea. Yo soy así y tienes que comprender. Que mis costumbres son estas y no las quiero perder.